машинки, здравейте! Giveaway-а го теглиме в събота на 6 октомври. Който не се е записал да се запише, не по два коментара, само по един. Нали помните, камбанката задължителна е камбанката. Абонирането задължително е абонирането. Иначе как ще ми гледате, простиите? И другото, което е едно коментарче под клипа, долу ще го видите в описанието. Защо ме гледате? И хей да е, приемаме. Защо ме гледате и на каква платформа да е? Да няма втори коментар. Който не се е записал, за това става въпрос. На 6 октомври го теглиме giveaway-а. А защо не пускам клипове? Защото няма време. Ще пускам. Не съм се отказал. Вторника ми идва фифата и почваме. И между другото, едно питане имам аз. С кой отбор да започнем кариера, бе, приятели? Знаете, миналата година играхме с Милан. Направихме 14-15 епизода. Гледахте ги горе-долу, не колкото драфтовете, но все пак си има тръпка за кариера. И искам да попитам каква кариера да направя с кой отбор. Първи избор ви предлагам отбора на Милан. Втори избор отбора на Тотнам. Трети избор отбора на Манчестър Юнайтед. Четвърти избор отбора на Севиля. Пети избор Интер. Шести избор Атлетико Мадрид. Това са шесте отбора. Долу ще ги видите в коментарите и чакам от вас по един коментар кой да е отбора и да влезнете да се запишете в giveaway-а, който не се е записал. Аз продължавам напред.